Тодор Дулев работи като системен оператор в Русе. Винаги до сега е получавал допълнително стимулиране за празниците. При нас винаги са били парични средства и така смятам, че е най-добре за всички. Но в този труден момент също така трябва да се съобразяваме с обстановката. Но и да няма, ще влезем в положението на работодателя. Ивайло Пенчев ще изненада служителите си. До сега подаръците са били персонализирани спрямо интересите на хората. Тази година обаче всички ще получат еднакви подаръци. Ние на всички празници коледни до сега винаги сме давали подаръци на служителите си. Само че, нали, държа да подчертая, това не са бонуси. Бонусите ги даваме, като свършат някаква работа. Спечелят проект, направят нов продукт, тогава те получават бонуси. Оказва се, че близо половината от фирмите, които до сега давали бонуси в края на годината на служителите си, сега ще пропуснат. Въпреки това, 70% от компаниите, които ще дадат коледен бонус, ще опитат да зарадват служителите си с пари. Само 15% ще подарят фирмен подарък. Социалните придобивки са много важни за търсещите работа, но на този етап не мога да кажа, че се определящи при самото търсене, тъй като, нали, то е много голямо. Вече по-големите компании, международни и особено аутсорсинг сектора, те имат много добра социална политика и бонуса е под формата или на 13-та заплата, или на евентуално парично възнаграждение. Само 2% са тези предприятия, които ще дадат 13-та заплата на служителите си.